Живея на скандинавския полуостров от 20 години, но сърцето ми никога не напусна родината. Днес бих искала да ви разкажа защо след толкова години в чужбина реших да създам българският музикален бранд. Далеч от родината, но запазих близостта си с корена. Пях, композирах и пътувах много. Срещах различни хора и култури, както кавъри, така и авторска музика на различни сцени. Стремях се да влагам смисъл във всеки тон, във всяка изпята дума. Откривах светове, които ме надграждаха и обогатяваха. През 2021 година получих предложение за български проект. Там създадох музика и текст на историческа тематика. И знаете ли, тогава нещо в мен се промени. Започнах да мисля за връзката с българската публика. Липсваше ми. Осъзнах, че не е важно къде живея, а е важно какво нося в себе си. Моята България има нужда от стойностно изкуство. Има нужда от музика, която да повдига. Има нужда от музика, която да вдъхновява. Ако и вие вярвате, че България има нужда от стойностна музика и култура, останете тук.